Къде отсреща там по-хубаво? Там беше по-хубаво да снимам. Нищо още не стегнем гумите. Там. Те няма написат там. Къде? Я ще прочитам. Няма. Взеха ти го. Че аз нямам. Да имаш прикова те се това, дай без мата. Ще трябва да направят първо едно блока с фасада. Да, не, сега ще ги спрат горе да ги подредат, как по времена. Дали? Ето как тръгнат, не са по времена. Ето играят на време, пускат ги от всякъде. Като горе не, сега ще ги наредат по времената от преди малко. Не вярвам. Дали? Не вярвам. Те ги пускат на едно там, ние пред 15. Едно ги пускат. Спрей за супорт или търсиш? Спрей за супорт или търсиш? Не, моите с червени. Що го пратите, оня байваски на град, отвър не работи. Питам о магазин за френски дали има? Има и в това работили. Дори вика на бата да кажи къде има. Аз му казах да дойда, там брат, днеска няма да мислиш. Ние той му види, ако си намерен да звен да го пита. Да кажеш на Ралито, само поспееш по села да отвориш. Може. По принцип. Събота неделя. Чуженчо му опане. Да му отворя, ако има на склад. Енчо, той е пазарувал от Хилфа. От Хилфа пазарува Енчо. Став да е за дал Хилфа. Пусна стълба е там. Там да не се, там да го махне. Да пусна стълба.
Сега е по-добре, да. Ма не има нещо, не е хубаво, че сега преди на вече 10 колки. Сега не му е първата колка. Те не с гуми не могат да греят. Те да твърди, Те е пластмаса. те са Да греят. Точно до маршалното стълба, зад стълба да си. Няма да. Пътеката ми се качете коре. Някой тръгне да влиза, снимаш, да не стане без... Ела с мен да там, машамка. Ела така, аз ще сеш паху. Тук е добре. Да, бе. Виждаш зенто, заводи зенто. Да, бе, И да. нагоре мостиш, колко ти помня. Сега вече върви. може да върви. Да, какво горило? Какво горило? 125, не, 5 минути са това, не секунди. Минути.
Мисля да се много рано спира. Кажи, много рано спира. Много рано спира. Адски рано, колата спира много хубаво. Да. Не виждам, много рано спира. Един месец защо общо че е много. Чати му слушайте, къде е препоза бъде сега? Абе ти нормален ли се лежа ко правя? Дай откъм се революция. Само да ще накарат много полиците част, може 4 моите, не го стрема пас. 30 000 евро, тогава вече тогава ще стане работа движок. Тогава вече може да се борим с царя, с Барселона, с Кандура. Ти казва да ме чуеш. Може да кажеш долар. Когато да я повече. Сега добре спра. И той трябва да... И той... Момент да може. Вчера се направи като ме хубаво човек. Съдима с мана да не мога да разбера. Да? Аз казвам, марширувал, що си там. Чакай да се махнат всички сега ще стратегията му винаги. Няма и какво да такова. Да, той има време на добър който. Гледай как такова. Не сега, бег. Няма и какво да бъде с него. Саша направи три колко се проведе. Трябва да си там разумно да си. Да направи една линия да се чия, да направи безоповоди да някакъв да пием на това посетка. Няма да има това. Там ще да дадат нещо. Ако се мъкнеш, ще Ти казах, ама? Първа версия. Трябва да се майца лъджата, съвсем добре. Ето, който го седи там. Или му сте седитела? Да ще се прави команда, бялата астина на боксори. Не ми казал се обаче, аз не се обаче, ще се там.
Сега изпратих от моята черна, там се движи горе. Не съм всичко точно. Тук да скакат център, че съм от всичко. Си закарат. Много стара в лайна си. Какви си явно това не е много сърче. Трябва да стара килата долу. Стоп караван за абсурд. Тоест, BMW на Пламен след него писат точно. Не, Петър Нейчев и след него точно. Между Пламен добре го беше поставил. Ще стане. Първото източно. Thank you.